През далечната 1997 година шведското общество установява, че каквито и усилия и мерки да предприемат, те не могат да намалят повече жертвите от между 600 и 700 загинали на година имат. И каквото и да правят, те не могат да го намалят. Тогава обществото, гражданите, започват да надигат глава и да изискват от своето правителство да промени начина, така че наистина да почне да се нормализира тази обстановка. Тогава за шведите тази цифра е била изключително притеснителна. Какво правят? Шведския парламент се събира и приема 1997 година една програма, в която променя изцяло подхода. Вече, ако до тогава традиционният подход е бил, че шофьорите носят отговорност за всичко на пътя, тогава шведите променят този подход и казват, че отговорността за сигурността на пътя ще бъде на проектантите. Т.е. на тези, които проектират транспортната система. Те ще носят цялата отговорност. Шофьорите са длъжни да спазват, но когато не спазват, проектантите трябва да променят правилата, да подобрят обучението и всичко останало, за да започнат шофьорите да спазват това правилата. Звучи много неразбираемо за българския менталитет. Ами, знаете ли, на нас дълги години, повече от 20 години, ни се втълпява, че шофьорите са виновни за всичко и държавата се опитва по всякакъв начин да промени шофьора. А нищо не прави, за да промени средата. Смисъл, какво означава средата? Средата се формира от една страна, това са пътищата, от друга страна това са законодателството, което третира тези пътища, от трета страна са ресурсите, които има вътре в тази среда и не на последно място културния детерминизъм, съобразена тази среда с менталитет, нрави. Да. Защо пропускате контрола? Всъщност, контролът е най-важният. Значи всичко е най-важно. Значи, в Визия 0 няма най-важното. Всичко е важно. Всичко е важно. Контролът е инструмента, с който държавата може да накара шофьорите да спазват правилата. Но проблема, когато шофьорите не спазват правилата, не е на шофьорите, че не ги спазват, а на тези, които създават тази транспортна среда, доставчиците на транспортната среда. Това е философията на Визия 0. Това може да е философията на Визия 0, но когато имаш магистрала, която трябва да се движи с 160, а ти караш с 240, какъв проблем на средата е? Проблем на средата е, че първо от една страна няма контрол, от друга страна, че пътя позволява да караш 240, от трета страна, че автомобилите, които ползваме, също нямат ограничения да карат с 160, от четвърта страна възпитанието, обучението на самите шофьори и разбирането им за сигурност на самите шофьори не е на достатъчно ниво. И контрола, разбира се. Контрола с него започнахме. Но всичко това, отговорността, е на доставчика на транспорта. Шведите преобръщат. В момента шофьорите сами се оправят. Сами трябва да се контролират. Сами трябва да се съобразяват с пътната среда. В България говорите. В България говоря. Да. Това е традиционният модел. И ние вече 8 година, от 2010 година до сега, по никакъв начин не можем да намалиме жертвите. Ние стоиме на едно и същото константно положение. Каквито и мерки да взимахме през годините, каквото и да изговорихме. Именно това е камбаната, която ни показва, че ние трябва да сменим изцяло философията си за разбирането как да въздействаме на тази среда, така че наистина да не просто да намалиме жертвите, да няма жертви. Защото Визия 0 е именно това. Стремежа е не да се намалят, а как да се предотвратят всички смъртни случаи. И предотвратяването на всички смъртни случаи минава единствено и само ако ние промениме средата. Тоест, трябва да спреме да се опитваме да променяме шофьорите, защото същите тези шофьори, когато попаднат в една добра, различна среда от тази в България, те променят своето поведение. Блестящия пример е когато българските шофьори минат КПП Кулата и влязат в Гърция. Да, същия, да, след 10 минути е агънце. Знаете ли обаче защо това не се случва до този момент? В България. В България към този момент, защото то е лесно да кажем какво трябва, а защо не става и как да стане. Не става, защото ние някак си като че ли правиме състезание колко повече километра пътища ще построиме, а не слагаме преди да построиме пътищата сигурността в тези пътища. Ние се опитваме да ремонтираме пътищата си по начин, по който те не са сигурни. Създаваме организация на движението, която също формира средата, която не е съобразена с шофьорите. Ние караме шофьорите да се съобразяват с организацията на движението, а не обратното. Тоест, целият ни подход през последните години ни показва, че ние трябва да създадем институционални механизми, които водещото да бъде безопасността. И след това да
правиме пътища и да ги проектираме. Тоест, първо трябва да проектираме те да бъдат безопасни и след това да ги строиме. Това звучи като научна фантастика на българските зрители. Впрочем, това, което може да бъде направено в България, като оставим на страна постоянното кърпене на вече трите уж закона за движение по пътищата. Вие ми казахте, имал сте среща както и в Швеция, така и с шефа на АПИ, Агенцията за пътна инфраструктура. И има една идея, която я казах на зрителите, да се свържат от тези камери, които са над пътищата. Имаме над 300 камери по републиканската ни пътна мрежа, пътища 1, 2 и 3 клас, плюс магистралите, които броят в момента автомобилите. Те обаче още по задание, когато са проектирани преди 5 години, са направени така, че да могат да мерят и скорост. Включително и с съвсем малки подобрения софтуерни, те могат да мерят и средна скорост. Ние имахме от Института за пътна безопасност среща и с Института по метрология, тъй като той трябва да сертифицира тази система. И на тази среща стана ясно, че това е абсолютно възможно. Срещу едни 5 милиона лева, което е нищо. Около 5 милиона ще струва целият софтуер да се пригоди. Това, знаете ли какво означава? Означава, че България за няколко месеца може да се превърне с страната в Източна Европа с най-много технически средства за контрол на скоростта. Което автоматически означава, че ние най-малко с 10 км средно ще свалиме скоростта по нашите пътища. И ако на километър скоро средна се свали в една страна, са изчислили, че намалява 20 загинали. При 10 км, ако свалиме, това ще са над 200 души ще спасиме само за първата срещу година. 5 милиона лева при положение, че камерите ги има и само трябва да има политическа воля. Нали, предложете го на министър-председателя, предложете го на транспортния министър. 2015 година министър-председателя след една от тежките катастрофи събира Министерски съвет, има го в интернет, ние стигнахме и казва, че това нещо трябва да се случи. Ама той ги събра и след своги. Да. Предложете му го сега, да. Защото не е да се строи. Да, това, впрочем, съществува и в Италия, и в много западноевропейски страни, когато се проследява средната скорост. Нали? Средната не на радарите, дали караш със 180. Това ще свали и ще успокои движението в цялата ни страна. От кого зависи? Ами, знаете ли, според мене зависи от АПИ най-вече, тъй като АПИ са собственици. Но трябва да бъде направена връзката с КАТ. И най-важното, когато те засекат, че си карал с средна скорост, трябва да те глобят. В България е проблем с глобите, които ги хвърлят в една пощенска кутия. Да, това е друга тема. Административното производство се нуждае също изцяло нова философия. Аз трябва да съобщиме на вашите зрители, че то е от 69-та година. Той закона за административните наказания и нарушения е направен 69-та година, когато обществените отношения са били съвсем друго ниво. Много лесно може да бъде направено и Томислав Дончев може да ви помогне, толкова доколкото го има електронното управление, да не можеш да получиш никаква държавна общинска услуга, ако това, имаш нарушение. Това, което обаче нарушение. Е хубаво да съобщиме за вашите зрители е, че миналата седмица в Столична община ние участваме в един експертен съвет към кмета Фандъкова по линия на пътната безопасност в София. И бяха дошли представители на пътна полиция, които ни съобщиха, че в София през 2018 година жертвите са нараснали с 38%. Имаме 51 загинали спрямо 33. Това е изключително тревожно. И трябва да се вземат спешни мерки, тъй като град София за една година се превръща в града, в който жертвите се увеличават най-много в целия Европейски съюз.